Айде, да, какво правите вие, бе? Гала, добре си тръгнала. Гала, не тази да прави. Всичко имаш за готовки. Имаш за готовки, имаш всичко. Пепи и аз готвя много добре. Можем да бъдем чуден тандем. Айде, живи, здрави. Готвите, а? Айде. Добре, че един я се върна поне. Да, кажи с 100 ликьор, дед го взе под мишница. Еми, тебе ти направиха коктейлче. Така е. Кажи какво ще правим. Ами, ние сме подготвили всичко сега с Цвето и ще направим по един коктейл. Тя може, ти не. Това е дамски коктейл. Дамски питията да пием. Ако щеш. Нали? Значи, само като усета, знаеш ли на парнички как се казва тази черната бутилка? Не. Ракия и буза. Добре, и ти харесва, нали? Да. Добре. Да, какво ще направим? Днес ще направим свинско с грах. Свинско с грах? Да. Грах. Можеш ли да жонглираш с яйца? Не, не мога. Ма мога да сготвя свинско с грах. Да, добре, свинско с грах. Та е толкова сложна рецепта. Ми, ще сготвим тази рецепта, защото сме правили няколко вечери с традиционни български ястия, които са включвали гювеч, примерно плакия. И хората са ме питали след това как се готвят нещата да изглеждат по този начин и да имат същия вкус. И сега ще им обясним. Добре. Точно така. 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 И помежду другото, тогава тук пак ще импровизираме с един десерт. Добре. Щом казваш? Да, де, добре. Още. Когато искам съм, когато искам не съм. Ти помежду другото, колко вида шоколад знаеш, че има? Аз съм заложил, но сигурно. Стига си импровизация. Като... как, колко вида? С какво могат да се комбинират? Какви са? Бял, млечен, черен... И? Да знам, може да има със сега за наказание. Втори. Ако обичаш да ни помогнеш. Виждам, той е розови, ама той е с нещо, за да стане розови. Не, с нищо не. С яйцата, ако може тук да... Колко яйца искаш? 7 яйца, тук е контейнерчето ти. Какво значи тук е контейнерчето? Тук е яйцата, тук по... Яйцата, тук отпадъка. А, тук е контейнерчето, не знаех, че така му викаш на... Да, виждаш, че сме ти взели. Така. Е, много професионално да щупиш яйца. Виж сега, аз започвам с свинското. Тук в тази чиника имаме всички нужни продукти, които си правим свинско с грах. Имаме моркови, имаме домати, имаме копър, чесън. Тук са ни останали изрезки от месото, които ще си ги сложим за аромат. И лук. Добре. Сега тези всичките неща ги запържваме много хубаво. Както си правим яхния. Така. И? Тук по-различното е, че месото го готвим отделно от яхнията, която я правиме. Грах, разбира се, трябва да сложим. Вече ме експлоатирате. Да. Чудна си. Някак си натам отиват нещата. Е, защо? Така, сложи и грахчето. Сложих и грах малко. Добавям една лъжица доматено пюре. И сега ще налея вода и ще си го дръпна това да се готви настрани. Добре. Миксера. Предполагам, че... Развален е. На ремонт е. Да. И за вас? Ти много добре се справяш. Ай, стига толкова, трябва ли да я разтопява? И тук ни казваш, че нещо сме отцветявали, не знам си какво. Какъв е, кажи, то е розов шоколад най-накрая? Това, Гала, е четвъртия вкус, шоколад открит в света и се казва руби шоколад. Той се получава от специалния сорт руби, който са такива какаови зърна, а името му произлиза от това, че той е с петло-розов цвят. Хората го описват като нещо, което не са опитвали до сега, може да го опиташ, знам, въпреки диетата ти. Не, нито като млечния, нито като белия, нито като шоколадовия. Има един привкус на плод, но всъщност го няма. Няма абсолютно никакъв плод в него. Ти малко като божинките ми прозвуча днеска, да ти кажа. Еми, ай, обясни го ти, бе. Особено, щех да си мисля наистина, че е смесено с нещо, да, нещо като плодово наистина сякаш. Не, изцяло натурален е шоколада. Може би какаовото зърно се набира по-рано или в някакъв друг период, както е с пипера, черен, зелен, червен, нещо такова. Тези какаови зърна се оставят максимум 3 дена да ферментират, преди да се обработят. Не е както другите, които се оставят по около 20-30 дена. И затова се запазва розовия цвят в него и този специфичен аромат, който го има. А самия шоколад да се открие, да се превърне в това, е отнело едно поколение. Брей! Хората да го
такава, понеже вие се заиграхте с този шоколад. Заиграхме се, защото ни е приятно. Да. Отзад съм си сложил. А тук какво е, само кажи, Светле? Чакай да спре професор. Тук слагам моркови, които съм си ги изпекал предварително. Шалот разполовен. Пресно шалотче, толкова симпатично. И само долната част на пресния лук. Ага, това бил пресен лук, аз мисля, че това ми говориш, че е някакъв шалот пресен, като викам бре. Точно така. Да. И накрая слагаме малко грах. Пак още след всичките съставки за една яхния. Добре, Светля, тук. Тук имаме 250 грама бял шоколад, 250 грама масло. Тук ти разбърка 7 яйца с 125 грама захар. Тези сега двете изливаме. Смесваме. Да. Смесваме ги и добавяме 125 грама брашно. Добре. Така. Това е рецептата за един блат, който сега го разбъркваме добре. И го слагаме да се пече на 180 градуса за 15 минути. Това ще го изсипеш и ще сложиш да се пече? Да. Така, ами розовия шоколад къде отива? Розовия шоколад той ще ми е за декорация. Дани, това трябва да се пече още малко. Обръщам го, аз имам изпечено. Добре, докато го обръщаш, аз само да погледна тук какво стана, какво направиха, защото пропуснах нещо. Ти опита ли го? Виж колко хубаво изглежда. Сега не знам на вкус. Я да видим. Какво е така малко? Чудничко. Какво избра да сложиш мене? Ами, тя не искаше много алкохол, аз въпреки това сложих. Малко. Но да. Тук има. Ще развалим лека по лека. От малки гръцки портокалчета. Да, ликьор от малки гръцки портокалчета. Има газирана вода, която е свежко, натрошен лед. И тук е нещо зелено. Нещо зелено. Да, това е sweet and sour. Еми, чудесно. Да не е много сладичко, много хубаво. Добре, така. Илиана, твой ред ли е? Мой ред. Айде след малко ще дойде да видя какво сте измислили. Да. Светленце, какво стана? Готови сме и сега го слагаме да се пече. Добре. Е така, толкова. Никакъв набухвател не сложи. Никакъв, само я. Добре. Така. Така. Тук и аз съм готов. С какво си готов, бе, Дани? С абсолютно всичко. Ми, добре. Така. Тук имам си вече. Зад тебе си. Добре. Вече имаме изпечен готов. О, и си го нарязала на... Да, съм си отрязала едно кръгче. Гледаме. А, виж как мирише сега това ни. Яхнийската, която си на кръг. Вярно мирише на свинско сграх. Да. Сега почвам да... А ти си пасирал всичко? Точно така. Готви се абсолютно всичко. След това се пасира и се минава през цетка. И имаме едно модерно сервиране на една класическа, даже бих казала, скучна домашна рецепта. Да, сега ще видиш как ще стане. Е толкова скучно. Тук имаме крема сирене. Сме си разбъркали с пудра захар. Тъй като трябва да има и малко соленост. Добре. Подреждаме. Така. Леле, Светле, много симпатично стана. Браво, бе! Може ли само, Дани? Нищо да не може. И какво е това сега? Ами, нали, живота е хубав, светен и пъстър. Затова сега сме си направили различни... В смисъл, това е бял шоколад, който сме го отцветили с боички. Ей, браво на вас! Де ще го нацвъкаме? Ами, взимай и давай да рисуваме. А, да, ще се сипа сега нещата. Кажи къде да рисуваме. Където ти хареса. Където... Както прецениш, Гала. Няма пош. Служи рубито в пош, ако искаш ти. Заслужа малко на свинското сграх. Да ти по-ново знаеш. Е, Светле, браво на нас. Дай и тук малко жълтичко да има така за цвят. Ето. Ето, Гала. Това е рубито. Това е руби, ти като Рубенс направо. Гледай какво става. Просто страшна страхотия. Свинското с грах. И ето тази прекрасна палитра. Там са и малко какво зелени камъчета. Които... Какво да ви кажа? Красота. Да.
Красота! Сега отивам само да видя на Илян как е, защото трябва да погледна. Еми, да. Дай, че искам да го опита, да видим какво, на каква основа го правим. На водка. Да. Сериозни хора. Няма да е... Ти не обичаш водка. Е, добре тогава. Еми... Не обичаш? Така. Че... А, бира ли? Ще се получи накрая. Нещо като бира. А, не, вече няма пяна. Имаше такъв вид малко. Още малко водка му трябва. Трябва. Е, ма как? Както и да го погледнеш, то... Почти сме готови и правим... Малко водка за цвят. Водка да, с водка. Да. А водка с водка ли направихте? Много хубаво изглежда. От нещо дойде цвят, не знам какво точно, но е... Водка с водка. Аз взимам... Готов ли? Ами, едно деталче така, поне ти изглежда малко. Е, морско деталче. Да. Ето, вярно, виж, слънце и море, такъв ти стана. Ето това е. Хайде да те видя. Последно. Чин-чин. Най-да. Фин елеганс. Много готина среща предстои, в която ще продължим да се забавляваме. После ще пием пак по един коктейл, но веднага след рекламата Кичка Бодорова е при нас на кафе.